Скъпи слушатели, вие сте в запазената зона за театър в ефира на радио Алма Матер, седмичното предаване Без маски, в чието днешно издание съм щастлив да приветствам с добре дошла тук при нас едно момиче, което е истинско откритие за мен. Младата и талантлива Мартина Тодорова, студент втори курс в актьорския клас на доцент Пенко Господинов в НАТФИС, която вече успя да впечатли истински зрителите, а вярвам и онези от театралните специалисти, които следят отблизо какво се случва в академията, с ролята си в един много интересен спектакъл «Обсадно положение» по Албер Камю, дипломно представление на Дарий Чавдаров, един проект, който спечели подкрепа в програмата «Млад режисьор» и по този начин стигна до сцена. И тук е мястото да анонсираме, че последното за сега, надявам се да не се окаже и наистина последно представление на «Обсадно положение», ще се играе на 29 юни на сцената на театър НАТФИС. И така, Марти, здравей, благодаря ти искрено, че прие поканата ни. Здравей, Денчо. Много ми е приятно. Важно е да кажем, че това е пиеса, която се появява за първи път на българска сцена и за целта е направен съвсем нов превод, като ти си един от преводачите заедно с режисьора. Да. Освен, че играеш една от централните роли в спектакла. Затова разкажи в началото как всъщност решихте да се насочите към този текст, колко време ви отне превода, доколкото знам, вие сте превеждали и от оригинал, от френски, а също така и от английски език. Колко сериозно предизвикателство беше това за теб, тъй като да превеждаш Камю на български си е истинско изпитание? Да. Ами, Дарий Чавдаров, всъщност той е първият човек, който ме въведе в театъра. Аз бях в неговата актьорска школа и много добре се сработихме. Той е върл почитател на Камю. Той е играл в Калигула. Всичките му любими текстове са на Камю. И този текст той го е открил преди да се запознаем, преди много време, на английски език. И му е било мечта да го преведе някой ден, да го постави. И когато дойде момента на пандемията, карантината, март 2020 година, той ми сподели за този текст. И тъй като бяхме затворени, бяхме ограничени от към това да правим театър. И решихме, че ще започнем първите стъпки на тази негова мечта да я реализираме и започнахме да го превеждаме. Отне ни сумарно около 4 месеца, почти ежедневна работа, мина през множество редакции и след това пак от нас. Но предимно от английски и от френски, насочвахме се към френския, защото ние не говорим френски, не сме учили френски, но се насочвахме към френския оригинал, за да доизясним някои образи, да видим дали сме разбрали това правилно, защото в английския превод беше много Шекспиров английски. Също беше доста пипкав. И понеже той е доста добре запознат с философията на Камю и му е при сърце, някак си успяхме да усетим есенцията на това, което Камю искал да каже. Всъщност ти си част от COVID-поколението в НАТФИС. Да, така наречено. Студентите, които имаха късмета или мал шанса обучението им, или поне, както е в твой случай, началния му етап да съвпадне с пандемията. Но ето, че благодарение на една от тези карантини си получила нужното време и възможността да направиш този превод. Да, това много очудващо беше, много полезно за да се осъществи това. Иначе нямаше, най-вероятно нямаше да стане. Доколкото разбрах, докато сте превеждали пиесата, ти не си знаела коя роля ще играеш. Да, аз не знаех коя роля ще играя. Как се случи така, че ти беше поверен най-ексцентричния образ сред всички тези чешити в спектакъла, най-вкусния за игра, казано на актьорски жаргон, Нада, градския пияница в Кадис, който обаче носи една особена мъдрост в себе си. Още повече, че това е всъщност мъжка роля по пиеса, нали така? Да, точно така. Ами, когато превеждахме текста, ние още не знаехме кога ще се играе Дарий, дори не беше сигурен дали ще кандидатства магистър режисура, защото той има завършен бакалавър актьорство при професор Ивайло Христов, но дори още не беше сигурен дали ще кандидатства магистър. И първоначално беше превод за самия превод, за наше удоволствие и без яснота кога и как ще се случи, с кои хора, в кое пространство, просто да го имаме готово, направено, защото ни беше прекрасно удоволствие да го правим това нещо. И аз, като четох текста, се виждах в ролята на смъртта.
съдружничката на чумата, тази, която идва заедно с него в Кадис. И винаги съм се виждала в тази роля. Но така станаха нещата, че той направи кастинг за всякакви роли, искаше да си подбере екип. И накрая щях да играя хор, който хор даже вече не... Текстовете на хора се разпределиха на останалите персонажи. И в крайна сметка ми каза просто, че според него аз мога да направя Нада. И че според него това е разпределението. Аз много се зарадвах, защото тези текстове ми бяха любимите, като ги превеждахме. Всъщност, по-интересни ли са ти тези различни, провокативни, шантави образи, подобни на Нада? Със сигурност, да. Много ми беше трудно, но много сладко за открития, да разкриваш тази част от себе си. Защото аз много съм далеч от философията на Нада личностно, аз Мартина. И беше много, много приятно и интересно да намериш тези части от теб, които се допират с тази нихилистична, сурова философия на този персонаж. В този спектакъл има вплетени брехтовски елементи, които са основно свързани с твоя персонаж, който е, ти спомена, и нещо като хор от антична трагедия, като разказвач и коментатор на събитията. Той е човекът, който въвежда зрителите в действието по време на пролога и в епилога се появява отново на сцената в това си качество. А всъщност този епилог в голяма степен се превръща в своеобразен пролог към романа на Камю Чумата. Да. Но това е приумица на Дари. Интересни ли са ти тези апартни сцени, в които се обръщаш директно към публиката? Да, много ми харесват. И те бяха най-голямото ми предизвикателство, защото не го бях правила до сега толкова дълго време аз сама да водя публика. И все още имам много да го опипвам, да си правя експерименти с това, но реално Нада не е написан така от Камю да бъде разказвач. Той просто е страничен наблюдател, който се показва, казва някоя друга мъдрост и си изчезва. Но Дари вплете ролята на хора и ролята на Нада, като искаше в крайна сметка това да излезе като как чумата или диктатурата идва в града през очите на Нада, на този нихилист, пияница, мъдрец. Всъщност, много интересен е този замисъл на Камю. Първоначално тази пиеса е планирана като драматизация на романа Чумата, да. А в крайна сметка се появява нещо съвсем ново и различно. Да, много различно. Този елемент, вкаран с чумата и смъртта, двамата, които нахлуват в града, много интересно. Той, самата пиеса, понеже това, което поставихме ние, е много урязано. Една част е преместена, другаде, много е разбъркано, направено си е по вкуса на Дари. Но, да, и много интересни ремарки е писал Камю. Много е сюрреалистично цялото нещо, което се случва по оригинал на текста. И хората те вкарва в абсолютна, в една приказка, една много мрачна, тежка приказка. Аз така за първи път виждам Камю да пише по толкова образен начин, защото аз съм чела и другите му текстове, но този тип образност, която е вкарал в Обсадно положение, е много неприсъща сякаш за него, но много приятна. Колко трудно ти беше, изграждайки образа на твоя герой, да си представиш какъв път е извървял този човек, през какво е преминал, за да стигне до подобен житейски мироглед, тъй като той е представител на, може би, най-нихилистичната част от философията на Камю. Абсолютно. Не случайно неговото име е Нада, което на испански означава нищо. Mm-hmm. Той отрича Бог, не вярва в хората. Както казва, единственото нещо, в което вярва, е виното. Да. In vino veritas. Да. Ами, това беше първия ми въпрос. Тоест, първият въпрос, който разглеждахме с режисьора, като започнахме да изграждаме тази роля. И реално трябва да си въобразиш, да си представиш натрупания багаж, който не е никак малко. Това, за което се захванах, което най-много ми помогна, е, че възприех предварителното обстоятелство, че Нада е една майка, която е изгубила своето дете. Да, ти играеш като жена, всъщност. Не, да. Не играеш мъж. Да, си играя като жена. Малко така мъжкарана, но жена. Не се опитвам да бъда мъж. И това предварително обстоятелство, което си наложих, ми помогна да си представя какво е това. Не, че мога да си го представя, не мога да разбера наистина какво е да изгубиш дете, но това ми помогна много и за връзката ми с Изабела, която е едната сюжетна линия, която се развива през
постановката, връзката Нада и Изабела. И когато накрая Нада вижда, че това нейно доведено в кавички дете възприема нейния мрачен, нихилистичен светоглед, тя решава, че не трябва да бъде така. И да, това е нещо, което най-много ми помогна. Да, всъщност тя извървява много интересен път в спектакъла. Тя е социалният аутсайдер в градчето и в голяма част от масовите сцени, в които жителите на Кадис, където се развива действието, се събират на пазарния площад. Тя е някъде в страни, някъде в ъгъла, изтласкана, като така отхвърлена от обществото. Но изведнъж някак парадоксално приема като своя религия, така да се каже, администрацията на новите господари, чумата и смъртта. Да. Сякаш документите, наредбите, резолюциите се превръщат в нещо, което логически оправдава това, в което тя все пак има нужда да вярва. Една така интересна подредба на този свят. Да, това е, да, това е много интересно, защото Нада не би трябвало да бъде по този начин. Много интересно, аз до този път пък стигнах още по-трудно. Помня, че стояхме с Дари и още няколко колеги. Имахме един такъв философски дебат с часове, защо и как Нада го прави това и защо го прави, но всъщност за нея няма особено значение. Тя става като част от обстоятелствата. Тя не се противи на нищо, което се случва, но не се и бори срещу него. По-скоро наблюдава това, което се случва около нея. Не се опитва да повежда никого, не се опитва да убеждава никого, просто казва нещата такива, каквито са. И не знам, през много определени странни пътища минава, които даже, ако трябва да бъда честна, са загадка още и за мен. Както накрая на представлението казва, че те нищо не разбират, но самата аз също нищо не разбирам. Всъщност, теб лично като млад човек, с какво те впечатли най-силно тази история, разказана в обсадно положение? Това, което най-много ми е при сърце, още когато четох романа на Камю, може да прозвучи малко банално, но е темата за влюбените по време на пандемия, по време на чума, по време на диктатура. И рано сюжетната линия на Диего и Виктория ми е най-при сърце, защото един човек, Диего, който възприема като негов дълг да спаси всички, загърбва любовта, любовта стои при него, след като е твърде късно, смъртта му я връща, но за сметка на какво? Това, което най-много ме впечатли в текста е какво може да те накара страха да направиш. А след като си чела и романа «Чумата», да, в който става дума за истинска епидемия, за истинска чума, да, как си обясняваш това решение на Камю да персонифицира образите на смъртта и чумата тук в реални хора, които идват в това градче, завладяват го и го поставят в обсадно положение? Ми, защото според мен Камю е сложил чумата и смъртта като метафора за една диктатура. Защото всъщност той е казвал е рано за този текст, че с тези образи той показва всъщност диктатурата на Франко в Испания. Затова използва и испанския град Кадис. И връзките, които е намерил между това един град да бъде под диктатура или всъщност да има епидемия в тази област, намира допирани точки между тях и е много, много е странно. И наистина този нов ред, който въвеждат смъртта и чумата, носи всички белези на една нацистка естетика, която, да, се вижда на сцената и в облеклата, и в знамената, които развяват. Не случайно, още докато зрителите влизат в залата, звучи една песен, наречена Tomorrow Belongs to Me, да, която на слушателите може би е позната от филма Кабаре, но може би малцина знаят, че тази песен е била нещо като неофициален химн на Хитлер-Юген, на младите национал-социалисти, а на няколко пъти в хода на спектакъла звучат мотиви от Полета на Валкюра на Вагнер, което е всъщност основната музикална тема на чумата в, да, това представление. Да, да. Появата на чумата и смъртта е нещо, което, залавяйки се с този текст, може много лесно да разбереш няколко различни неща от него. Не всеки, който го прочете, разбира едно и също нещо. Да, аз дори се замислих, тъй като говорим за нацистка естетика, но си мисля, че за една част от зрителите този спектакъл би послужил като повод да, така, да се отключат едни техни спомени и усещания, свързани с
времето на социализма в България, което беше една все пак по-мека форма на това, което се случва в спектакъла. Ти си родена по-късно и нямаш спомени от този период. Аз също не помня почти нищо, но преди време си говорихме с Александър Морфов по повод един негов спектакъл. Знам, че той е един от любимите ти режисьори. Да. С него си говорихме за това, че нашите родители по времето на социализма са били щастливи, може би най-вече заради дребните човешки взаимоотношения, заради онези малки радости, които правят живота ни по-истински. Mm-hmm. Тъй като тогава те не са имали такава амбиция, желание, ламтеж за скъпи вещи, за коли, апартаменти, вили. Mm-hmm. И всъщност обикновеният човек тогава е бил щастлив, опитвайки се да се изолира от несправедливостите в живота. Аз не знам дали това е правилно, но в крайна сметка не всеки може да бъде бунтар, не всеки може да бъде революционер, не всеки има тази способност. Докато хората в този спектакъл, в тази пиеса, са лишени дори от тези дребни неща. Те са лишени от личния си живот на практика. Там се казва, че те имат право само на обществен живот. И това е наистина много сериозна трагедия. Да, защото не случайно Камю е избрал испански град заради тази свободолюбивост на испанците, за тяхната гореща кръв, заради тези малки неща, които за техния кипеш за живот, защото в корените си те са точно това. Те са тези свободни птици, които за тях любовта, цветята, летните плодове и морските вълни са най-ценните неща. И когато се отнеме на един народ, на една общност, на един човек, всичко това, което ти е най... което те кара да искаш да продължаваш да живееш всъщност, какво става тогава? И също това е много интересен текст. Аз съм силно впечатлен. В него като че ли могат да се открият препратки към Великият инквизитор на Достоевски и към Оруел 1984 и дори към Полет над куковиче гнездо. Тези хора, които като че ли доброволно са се отказали от свободата си в името на някаква сигурност, на някакви техни конформистки удобства или за да не им бъде отнето и малкото, което имат, и тези оскъдни дажби, хляб и маслини или възможността да отворят някакъв свой малък бизнес. И както ти каза малко по-рано, темата за страха тук е много важна, тъй като те правят всичко това от страх. Да. И не случайно Диего, който е един от тях и който в началото също се страхува, в момента в който се освободи от този страх, се превръща в бунтаря, този бунтуващия се човек на Камю. Да. И тук в неговия образ има директни алюзии с Христос. Нали, той е човека, който се жертва за свободата на своите съграждани. Това е едно от най-красивите неща, според мен, които Камю е вкарал в този текст, че ако теб не те е страх, и ако ти вярваш в това, което искаш да направиш и ти не се отказваш от това да спасиш себе си, да спасиш останалите от... дори да не от реална заплаха, да ги спасиш от това да... от тази потиснатост, от този неживот, щом спре да те е страх от това да умреш, можеш да направиш всичко. И дори смъртта не може да те пипне. И в същото време това си е една политическа сатира на Камю. Той се вглежда в героите си с една ирония, с едно парадоксално чувство за хумор. И това като че ли прави много актуално представлението днес, тъй като той сякаш иска да ни каже: да, демокрацията, в която живеем, е несъвършена. В нея много често има корупция, много често това, че сме равни, е илюзия, много често управниците си затварят очите и си запушват ушите за бедността и мизерията на населението, наричат ги материал и така нататък. Но представете си, че ви върхлети една такава чума, като тази в спектакъла, че порази по този начин живота ви. Тогава същата тази демокрация ще ви се види като песен, като един от най-идеалните строеве, които съществуват. И разбира се, всичко това казвам с много ирония и... така, с голяма ирония. То наистина много зависи какво мислиш. Един екзистенциалист, който подлага всичко под съмнение. Това е много интересно, защото всеки, който гледа този спектакъл, може да го... зависи от това какво мисли. Зависи от неговия мироглед. Спрямо това, той ще разбере различни неща, защото за връщането на губернатора накрая, едни хора ще го възприемат като е, как така, това сега се случва, други хора ще го възприемат като еми, да, това трябваше да се случи. Така че има решения за това как ще възприемаш. Ти трябва сам да решиш как да го възприемаш този спектакъл. Особено неговия финал.
Да, и на финала всъщност има нещо, което като че ли се случва много често в историята. Героите са тези, които се жертват за дадена кауза, а до вчерашните конформисти, които са останали живи, след това се окичват с ордени и медали и да. Произнасят тържествени речи. Да. Както ти казваш в един от твоите монолози. Да. Твоят герой. Да, това е ясно изразено накрая и направено много... Това вече последната сцена е направена абсолютно с най-искрената ирония, когато излиза част от народа и казва, ето те си тръгнаха, вече всичко така и така и така, много хубаво. И губернатора, който не можехме да понасяме, се завръща, еми, още по-добре за нас. И забравят всичко, което е било преди това, което е тенденция. Много актуално. Да. Звучи наистина. Ти имаш ли си любима реплика от този спектакъл? Да живее липсата на смисъл, тъй като смисълът не е живот. Всъщност, колко трудно ви беше един такъв философски текст да го превърнете в действие на сцената? Не се ли опасявахте, че тази пиеса може да, така, да звучи прекалено сентенциозно, прекалено умозрително, прекалено тезисно, което би затруднило рецепцията и от страна на зрителите? Ами това беше опасение още от самото начало, да. Защото Дари има много определен вкус за театър, определен начин, по който обича да поставя своите спектакли и не обича нещо да е сухо, да е обяснително и така нататък. Опитва се да вкарва действия навсякъде. Затова и голяма част от текста оригиналния го няма и имаме даже и добавени сцени, които са били примерно сцената на тавана, където се крият всички от новия режим, преди да ги хванат отново. Там има много вкарани сценки, отношения, които просто да засилят усещането за това как тези хора са свободолюбиви, щастливи и не им трябва много. И дори заедно на един тесен таван им е добре. Нека да кажем няколко думи и за актьорския състав, тъй като той е доста разнороден. В него има студенти от надвис, твои колеги, има завършили актьори, има едно момиче, на което те първа и предстои да влезе в надвис, Рая Кандова. Има една актриса, която е завършила в Лондон. Да. Как беше сформиран всъщност? Дари за някои роли беше си избрал вече лицата, които ги познаваше. С някои той се запозна за първи път, като направи кастинг за няколко роли. Направи кастинг за ролята на смъртта, за ролята на хора, когато още трябваше да има роля на хор, с текстовете на хора от пиесата. И за останалите роли като месар, рибар, свещеник. И много различни хора просто се впуснаха и проявиха интерес, пратиха видеа и така нататък. И той така избра този екип, който доста добре се спои, по мое мнение. Ти спомена, че още преди да кандидатстваш в надвис, известно време си била част от една от школите Монтвис под ръководството на Дари и Чадарови. Да. Всъщност оттам се познавате. Да. Иначе ти си родена и израснала в Бургас. Да. Един град с доста сериозни театрални традиции в миналото. Честно казано, не знам в момента какво е нивото на театъра там, но ти самата как всъщност реши да се насочиш към актьорската професия? Аз когато бях, мисля, че на 7 или на 8 години, майка ми ме записа на актьорска школа детска в Бургас при Симеон Димитров. И аз там прекарах някакво много кратко време, след което като се разпадна поради някакви причини, които не си спомням какви бяха всъщност, спрях с това. Помня, че ми беше приятно, защото аз като дете много неща ми бяха неприятни. Имах доста определен подбор от действия и интереси, но просто някак си замря. И с годините тотално бях излязла от изкуството, от... Дори бих казала от литературата и от всичко това. И дойде един момент на 17-18, в който ми щукна нещо. И започнах пак леко да навлизам. Преместих се в София, защото още от 13 годишна искам да живея в София. Записах един семестър испанска филология в Софийски университет. Разбрах, че не е моето. И напукна всичко. Напуснах и влязох в школата, където Дари Чавдаров ме поведе по този прекрасен път на театъра. Тоест ти влезе там, за да се подготвиш за... С идеята беше да вляза някъде в такава среда.
Но някакси непосредствено стана така, че Дари започна да ме подготвя. И така стана. И всъщност ти си приятел в НАТФИС от професор Иван Добчев. Да. И първи курс си изкарала в неговия клас. Да. Класа на настоящите му възпитаници. Да. Какво се случи всъщност, че пътищата ви се разделиха с него в един момент? Аз много, много обичам и много уважавам метода и изкуството на Иван Добчев. Просто това, което си помислих тогава, когато реших, че това... Реших, че просто този път, през който професор Добчев ни води, не е пътя, който аз трябва да извървя като обучение. Въпреки всичко, любимите ми постановки продължават да бъда в театрална работилница с Фомато. Едни от любимите ми актьори са възпитаници на професор Добчев и на професор Младенова. Но просто този път не беше моя път за моето обучение актьорско. А наложи ли ти се после да кандидатстваш наново или успя да се прехвърлиш? Не, успях да се прехвърля, да. Пенко Господинов. Успях да се прехвърля. Ти играеш от известно време в още едно представление на сцената на Малък градски театър зад канала, спектакъла на Крис Шарков, Сцени от един семейен живот, да, по едноименната пиеса и киносценарий на Ингмар Бергман. Спектакъл, който проследява историята на едно семейство в един дълъг период от живота им. Mm-hmm. Ти си в ролята на една от приятелките на Юхан, който е сред централните образи в спектакъла. Какво ти донесе срещата с този текст и участието ти в този спектакъл, който е издържан в стилистиката на скандинавската поетика, която има свои специфични закони и правила? Да. Когато Крис Шарков ми се обади да ми предложи да участвам, аз не бях гледала представлението, въпреки че съм го виждала десетки пъти в програмата, все не съм успявала да го гледам. И не знаех как е направено. Но като се срещнахме с него за първа репетиция, той ми каза няколко филма и няколко други неща, които да прочета, да гледам. Аз вече ги бях прочела и изгледала всичките, защото съм си почитател на Бергман от известно време. Кой ти е любимия филм? Персона. Всеки Персона. Случай. Персона. И Лице в лице. Също бих казала, че ми е. Но не бях гледала на Бергман на Сцени от един семейен живот. Сериала, той не е сериала, 6 или 7 части мисля, че беше. Но при мен стана много бързо. Аз за 3 дена просто репетирахме с Крис Шарков и с Христо Пъдев в заведението до зад канала в Жабите. Репетирахме на един диван 3 дена и то трябваше да се завръща представлението на сцена и аз го направих така интуитивно, колкото го разбирам и влязох. Вече с времето, когато го играхме месец след месец, започнах да добивам така представа за цялостта на това представление и моето място. Как те приеха по-опитните ти колеги в Малоградски театър? Ти самата как се чувстваш в тяхното обкръжение? Те са абсолютно прекрасни. Весела Бабинова и Христо Пъдев така ме държат под крилото си. Таня Пашанкова също, Кати Старешинска, Стоян Младенов, естествено Анастасия Лютова и професор Пенко, да, Господинов, който вече е професор. Със сигурност ти е помогнал и това, че твой е преподавател Пенко. Да, да, беше голяма подкрепа, но те много добре се отнесоха с мен. Ме накараха веднага да се почувствам част от групата, така да се каже. И до ден днешен много добре се разбираме и те са ми помагали чисто житейски даже, мога да кажа. С Весела и с Кати съм имала много хубави разговори. Така, в този спектакъл се задава един много интересен въпрос, който ми е интересно и ти какво мислиш. Възможно ли е двама души да са щастливи и да живеят заедно цял живот в днешно време? Тоест да държиш за ръка един човек през целия си живот. Тъй като, нали, ние живеем в едно време, в което любовта трае 3 години, както беше писал Бекбеде. И сякаш това се превръща в всеобщо схващане, че любовта е нещо много красиво, но много краткотрайно, много мимолетно чувство. Не знам. За мен любовта в изкуството, което съм наблюдавала, и любовта, която съм наблюдавала в живота, няма общо. Няма особена връзка, но дали двама човека могат да се хванат за ръце и да продължат така до края, аз мисля, че абсолютно е възможно в днешно време. Въпрос на компромиси, въпрос на намиране на този човек, който знаеш, че може да те поведе напред и да не спира. Да, на теб те първа ти предстои, защото аз го пожелавам. Но като говорим за Малък градски театър, разбрах, че съвсем наскоро ти си спечелила кастинг
за нова роля там в едно представление, което ще прави Бина Харалампиева. Утре ни е първата среща с Бина Харалампиева и с останалите колеги. А мислиш ли си вече за бъдещата си реализация? Ти завършваш след 2 години надвис. Минават ли ти подобни мисли? Имаш ли някакви страхове, свързани с това? Дали ще имаш късмета и щастието да работиш това, което учиш? И имаш ли предпочитания дали да бъдеш на щат в някой театър или предпочиташ да си на свободна практика? Дали ще бъда на щат или на свободна практика, не знам, не ми стои като идея в главата, но все по-малко се притеснявам за бъдещето, защото прекарах много дълго време, притеснявайки се само за бъдещето и не живеейки в настоящето, което е, вече виждайки сега, огромна грешка. Така че все по-малко гледам да не се притеснявам за бъдещето, а да живея в настоящето. Преди няколко месеца ти даде едно интервю пред актрисата Весела Бабинова, в което сподели, че имаш мечта да работиш с деца. Да. Било то в школата Монтфис или някъде другаде, за да им предадеш твоя опит, твоите умения, свързани с актьорската професия. Това ли е една от посоките, в които ще се стремиш да се развиеш? Това ли е така една от целите, които си поставяш, след като завършиш надвис? Това ми беше, да, това беше доста силно, го желаях. Не, че все още не го желая, но просто някак си това как виждам нещата, моето развитие и като цяло развитието на българските театри и така нататък, то се променя много бързо и не знам точно към какво се стремя, като някаква фикс идея, някаква определена цел в бъдеще, просто знам, че искам да продължавам да правя това, защото просто не правейки го, ще се чувствам зле. Добре. Накрая, на мен ми е винаги много интересно, когато актьори пишат стихове, тъй като те имат една особена чувствителност, която по прекрасен начин вплитат в тези свои много красиви текстове, откровения. Затова ще те помоля сега да разкриеш пред слушателите още една страна от таланта си, да прочетеш едно или две твои стихотворения. Добре. Ще прочета стихотворението Тъй наречена. Тя е остроумие, неспирен смях и интелект. Тя въздишка е след леден шот абсент. Тя е ухание на водорасли и видение на изгубил се в океана продавач на сладолед. Изтисквам цялата сладост, останала у нея. Накарах я да се влюби в философската идея, че истински разумният накрая винаги остава сам. Нарежда Есенин и Толстой до Брехт, въпреки че стотици пъти казах и подяволите да не пипа там, остави ме мамка му тази вечер сам. Не желая извинения, многострадална ми Офелия, изтъркани клишета, обречена, тъй наречена, любов, дори и жалкият ти опит за отекващ зов. А те слова, които безразсъдно ръси ден след ден, като развален часовник от изгнил и изподраскан клен, притискат здраво спусъкът към черепната ми кутия и не знам дали трябва себе си или нея да убия. Но Бог ми е свидетел. Сред мършата ще крача, ще разбивам изпочупени стъкла с юмрук, отколкото да позволя да сподели последният си дъх с друг. Благодаря ти много. Посветено ли е на някого това стихотворение, определен човек? Не е посветено. Просто беше в много интересен период, през който преминавах. Ти самата като романтичен човек ли се определяш? Така, близка ли ти е романтиката, това, този начин на усещане, на отношение към света? Бих казала да, от една страна. По-скоро това, което ме вълнува, и то не го казвам като от гледна точка на черното и на мрачното, но ме интересува най-много да изследвам болката. И то тази болка, която именно те променя към по-добро. Питал съм и други хора, искам се да попитам и теб, защо младите хора са най-мъдри, когато става въпрос за любовта? Някакси най-силните, най-красивите любовни стихотворения през вековете са писани обикновено от млади хора. Защото още не са, може би, не сме преминали през толкова неща, че да сме загубили вяра и усещане за тази обещана ни от
артистите и писателите невероятна, пламенна, безумна любов. И накрая, за какво мечтае актрисата Мартина Тодорова? Мечтае за спокойствие, душевно, което не означава естествено спокоен живот. Живота трябва да е винаги на бързи обороти. Но така, едно всеобщо спокойствие и мир със себе си и с останалите около мен. Аз ти благодаря искрено за този разговор. Ще ти помоля следващия път, като гостуваш, да си носиш и китарата, за да могат слушателите да се убедят и колко прекрасно свириш и пееш. Мартина Тодорова е една от най-талантливите млади актриси в надвис. Благодаря ти искрено, за мен беше чест, че беше гост в предаването Без маски. И аз много благодаря, Данчо.